Идвам да убия китайца, бейби. Идвам да ви убия. Ще презема територията ми. Тук сме по поканата на нашия зрител, който тук ще даде от улицата, за да ни представи какво се случи в тази къща. А сега ето го и него. Здравейте, как се казвате? Беше жълт. Чакай колкото. На 18. Какво се случи? Той ме погледна с неговите нямащи очи и дупки. И ми каза, че има много гаден чорап. Ще да се случи на мен. Не смятате ли, че малко прекалявате? Може да е бил някакъв шум и да ви се е сторил, че е призрак? Аз го видях. Аз съм дамата с рентгеновото зрение. Видях го. Вие сте ли китайка по происход? Да. Ям много рис и после в кинева ми запълни. Защото ни си много на Китай. Това е защото в лудницата не ядох рис. Трябва да повикаме онези тлънца да я преберат вода. Не! Не искам пак там! Няма рис! Няма рис! Ние бегаме. Не повярваха на тази селска пръчка. Санатата! Санатата е преди! Санатата! Махни се! Той ме преследва! Оранжев е! Аз съм дълтонист! Тук ще даде да го убия. Там, нека да разберем какво е. Надолу! Чух го! Чух го! Нека му да! Как ще ти ми вижте оранжево? Това. Ето го! Казах ти, че не съм луда. Ей, шматки! Запиташ, има. Има ли камери тука? Да, няколко. Къща ми бразър. Ще ви убия. Нямам глас. Погребаха ме в погребението. Къде са? Усещам ги. Има някой там. Не страшно. Гонина в кръв. Ще ни убие! Ще ни убие! Ще ни убие! Ти! Чаде на мрака! Обма! Умри! Сестра ми иска да ми убие. Какво прави сега? Усещам нещо странно.
Сякаш стадо еднорози ме гледат отзад. Аз усещам сякаш стадо носорози ме гледат отзад. Защо ме пипаш? Не те пипам. Пипна ме. По задника. Няма нищо. Там няма никой. Сега се завърна. Не се отива. Нека проверим в къщата. Не, чакам. Усещам присъствието на нещо черно и оранжево. Тук има тигри. Майка ни обича само теб. Аз за всички бях тъпата в семейството. Ти беше най-умната. Милчи малко, Купуваха ти всички. Всичко ти купуваха. Или приписвай. Купуваха ти всичко. Но аз свършвам с този парцел. До ден днешен го нося. Като гледам ти обмалял. Каква си мислиш, ма? Се Нещастница. доближа. На пирони внимавай. Тя казва, стъжи, он не ти уби. Ще уби Най-добре. най-добрата въпроса. Сега ти става. Така че не така си. Просто не прави да паря. Не бях аз лошата. Сега ме убиха и мен.